Как влияе стреса на оралното здраве? Няколко думи за стреса или начина, по който аз съм учил за стреса и съм разбрал стреса. Стресът сам по себе си може да бъде доста вреден за цялото ни тяло. Разбира се, начина, по който гледаме на стреса и това как го изживяваме. Ако погледнем стреса като процеси, стреса е ситуация, в която се активират определени функции в нашето тяло, от които пък, разбира се променят хормони и функции в нашето тяло. Един от хормоните, който се активира в големи количества, е адреналина. И най-просто казано, адреналина е киселина. И ако може да дискутираме по този начин, киселината със сигурност е вредна за нашето тяло. Какво ни дава адреналина? Ако сме в среда, в която воюваме, адреналина ще ни даде прецизност, ще ни намали чувството за болка, ще ни даде по-голяма възможност за продуктивност, обаче това не е състояние, в което ние може да функционираме 24/7. Представете си адреналина като една допълнителна функция на колата, в която като натиснете едно копче, тя дава 200% мощност на колата. И ако вие по този начин функционирате дълъг период от време, разбира се, ще си износите тялото и органите. Какво обаче прави адреналина? Адреналина може да доведе до натрупване на масна тъкан в тялото, защото нашето тяло, когато работи в голяма киселинност, всъщност натрупва тая масна тъкан, за да протектира определени органи. Разбира се, масната тъкан е един от слоевете, които могат да устоят на киселинността. Това е едното. Разбира се, стреса сам по себе си може да доведе до по-бавно възстановяване. И това го виждам по голяма част от моите пациенти, на които правя операции, че пациенти, които са подложени на голямо количество стрес, по-бавно се възстановяват. И е съвсем нормално, защото начина, по който функционира нашето тяло, не е в ситуация на спокойствие и неговото възстановяване е много по-бавно. Така че стресът според мен е окей, когато той е балансиран и когато е в точно определени рамки на денонощието, така че да може да бъдем продуктивни, но разбира се е важно и след това да се регенерираме след такъв стресов период.